Здравейте, аз съм Цен, ще снимам с приятели. Ще снимам на Garry's Mod, на Minecraft, на GTA, на Farming Simulator и там някакви други игри ще видиме. Обаче сега започвам да снимам, да оцелявам на Minecraft. Това рози да си имам за украса, когато си направя къща. Идеално. Кошка, ела. Въпреки че първоначално трябва да щупат, може да си отпочна. Така, иначе да нови е интересно. Качвам клип почти всяка седмица. Когато съм свободен, то е лесно. Вече имам 13 цветя, които може би ще ме предпазят по някакъв начин от зомбитата, но не съм 100% сигурен. Това кокошка. Добре, няма да имам пилешка за ветерия. Така, аз обичам да чупа дърво най-вече. Вземам да чупа, защото мисля, че си направя директно дървена кастилка. Не хвърли розата пък. Вече не мога да взех цял стак. И 8, добре. Това ще ми стигне горе-долу за започване на мини каштурката. Още... Дей бе, кокошка! И така. След малко ще спра и ще направя и втора част тази днеска. Така. И това беше част